Благословена свята неделя на всички, които са в Исус Христос. Темата на днескашния ден е много силна за хора, които все още не знаят, не са запознати относно смъртта. Доста се страхуват от нея, доста са в паника, кога ще им дойде часът, как ще стане, що ще стане и така нататък. Накратко, с две думи казано, пръст при пръста, прах при прахта. Става въпрос за плътта. Духа ни умира. За духа смърт няма. Смъртта не съществува. Когато животът в Христос побеждава смъртта, тогава духът на човека е вечен. Като основен стих Исус казва: аз съм възкресението и животът. Който вярва в мене и да умре, ще живее. Амин. 11 глава на Йоан 25 стих. Въведение, че най-голямата страх на човека това е смъртта. Нищо никакво. Това е промяна на физиката от тленна в нетленна, от земно в духовно. Имаме страхове, които човек може да победи. Повярвайте. Страх от бедност може да дойде благословение. Страх от болест може да дойде изцеление. Страх от самота може да дойде човек, който да те прегърне и запали искрата на живота ти. Страх от провал може да започнеш ново начало. Но има един страх, който носи пред всеки човек: страхът за смъртта. От смъртта. На смъртта. И днес светът говори за смъртта. Говори за като край на съществуване. Но, знаете ли, смъртта не е господарят на човека, който е Христос. Защо? Защото Исус Христос не дойде само да направи живота ни малко по-добър. Той дойде да победи най-големия ни враг, а именно смъртта. Последният враг, който ще бъде унищожен, е смъртта. В 15 глава на 1 Коринтияни 26 стих. Библията нарича враг. Но също така ни показва, че този враг има край. Смъртта не е краят. Бог е на живите. В Стария Завет виждаме, че Бог никой не е бил Бог на смъртта, а Той е Бог на живота. Още в началото и Господ Бог създаде човека от пръст и земята и вдъхна в нозите му жизнено дихание и човекът стана жива душа. Втората глава на Битие 7 стих. Животът не започва от човека, животът започва от Бога. Човекът не е случайност. Ти не си грешка. Ти не си безмислен. Твоят живот е в Божиите ръце. Когато грехът влезе в света, смъртта също влезе. Защото заплата за греха е смърт, а Божият дар е вечен живот. В Христа Исуса нашия Господ. Халелуя. Амин. 6 глава на Римляни 23 стих. Но Бог не остави човека под власт над смъртта. Още в Стария Завет Бог показва, че Бог има власт над гроба. Или е синът на вдовицата, Бог може да върне живота. 3 Царе 17, 24 стих.
Синът на вдовицата умира. Представете си тази жена, тя вече е загубила съпруга си, сега губи и сина си. Това е двойна болка. Двоен нож. Но пророк Илия се моли: Господи Боже, нека се върне душата на това дете в него. Трето царе, 17-21 стих. И псалмът се казва: и Господ послуша гласа на Илия, душата на детето се върна в него и то оживя. Трето царе, 17-22 стих. Чуйте ме добре, това не беше човешка сила, това не беше магия, това не беше Божията, това беше единствено Божията власт, сила над живота и смъртта. Когато човек казва край, Бог може да каже не е край. Защото Бог казва, Бог е създателят, не човека. Дело на Бог е, на никой друг. Езекия, когато смъртта присъда се сблъска с молитва, 4 царе 21.6, цар Езекия получава страшна вест. Дай разпореждане на дома си, защото ще умреш и няма да живееш. Това изглежда като фатален край. Но Езекия се обръща към стената, започва да се моли. Той не се обръща към хората първо, а се обръща към Бога. Както Исус преди всяко чудо първо се обръща към Отца си. И Бог каза чрез пророк Исаия: чух молитвата ти, видях сълзите, ето ще те изцеря. 4 царе 25 стих. Има моменти, когато човек вижда смъртта, смъртната присъда, но Бог вижда още време. Има моменти, когато лекарят казва няма надежда, но Бог все още е Бог. И Той казва последната дума. Дали ще има живот или не. И колко ще бъде още Той. Ние не казваме, че всеки човек ще живее вечно в това земно тяло, но казваме нещо по-голямо. Никой не може да отнеме вечния живот на човека, който е в Христос Исус, Господа Спасител. Там, където има разпадане, Бог носи събиране. Там, където има смърт, Бог носи живот. Там, където има сухота, Бог носи дух. Жив дух. И ще вложи във вас духа си и ще оживеете. 30 глава на Езекил 14 стих. Някой днес може да се чувства като суха кост. Тялото е живо, душата морена, усмихваш се, навътре си празен. Ходиш, работиш, говориш, навътре в теб няма живот. Днес Господ казва: сухи кости, слушайте Господното Слово. Това, което човек е писал, Бог може да възстанови и ги възстановява костите. Идвам до Исус, аз съм възкресението и животът. След като носим Исус в сърцето си. Новия завет Исус не просто върши възкресение. Той казва: аз съм възкресението и животът. 11 глава на Йоан 25 стих. Той не казва: аз имам възкресение, а казва: аз съм възкресението. Аз давам малко, но вечно. Той казва: аз съм животът. Лазар е мъртъв от 4 дни. Неговите сестри казват: Господи, вече мирише от 4 дни, защото почти е разложен. 11 глава на Йоан 39 стих. Но Исус 4 дни не са му проблем. За човека има срокове. За Бог няма. За Бог няма невъзможни ситуации. Исус застава пред гроба и извиква: Лазаре, излез навън. И става чудото. Не сестрите му казват, не човека, не кой да е. Исус казва, Бог казва. 11 глава на Йоан 43 стих. И мъртвият Лазар излиза. Исус не се страхува от гроба. Той не се страхува от миризмата. Не се страхува от разположението. Не се страхува от смъртта. Защото смъртта не е работа на Него. Той е господар на смъртта и на живота. Дъщерята на Яир: не бой се, само вярвай. 5 глава на Марк 35-43 стих. Яир получава новина: дъщеря ти умря, защото досажда на учителя. Това е гласът на отчаянието. Тотал, край. Няма смисъл вече. Защо още се молиш?
Защо още вярваш? Но Исус казва на Иир, не бой се, само вярвай. Каква дума? Не плачи. Не, няма проблем. Не бой се, само вярвай. Не бой се, само вярвай. Не бой се, само вярвай. Исус влиза в дома, всички плачат. Но Исус казва, детето не е умряло, а спи. 5 глава Марк 39 стих. За хората смърт, за Исус сън. И той казва, момиче, тебе казвам, стани! И тя става. Когато Исус говори за смъртта, трябва да се отстъпи в неделя. Синът на Наин, Исус спира погребалното шествие. 7 глава на Лука 11-17 стих, Исус среща погребално шествие. Майката загубила един си син. Исус вижда тази жена. И Господ, като я видя, смили се на нея и рече, не дей плака. 7 глава на Лука 13 стих. Тогава Исус се приближи до ковчега. Докосва го и казва, момче, тебе казвам, стани. 7 глава 14 стих на Лука. И мъртвият се изправя. И вижте нашият Господ. Той не чака човек да дойде при него. Понякога Исус идва при погребалното шествие и индиректно, без покана, изневиделица, като гръм. И днес може да има хора, които вярват погребалното шествие на мечти си. Изпрати поне 5 евро с Blink P2P и участвай за награди до. Погребал семейството си, погребал призванията си, но Господ казва, не е свършено. Но най-голямото възкресение е възкресението на Исус. Всички други възкреснаха хора, отново умряха. Лазар възкръсна, но по-късно отново умря. Дъщерята на Ир възкръсна и земния живот имаше край. Синът на вдовицата възкръснато беше смъртно тяло, но Исус възкръсна и никога повече няма да умре. Защо? Защото победи смъртта и създаде нов, вечен живот. Амин. Христос възкръсна от мъртвите вече не умира. Смъртта няма вече власт на него, както на всеки, който е Христос и Христос е в него. 6 глава на Римляни 9 стих. Това е центърът на християнската вяра. Не кръстът бе възкресението, не гробът бе празния гроб, не смъртта бе победата. Апостол Павел казва, ако Христос не е бил възкресен, то празна е нашата проповед, празна е нашата вяра. 15 глава на 1 Коринтияни 14 стих. Но Христос е възкръснал. О, смърт! Где ти е победата? Где ти е жилото? 15 глава на 1 Коринтияни 55 стих. Смъртта може да докосне тялото, но не може да унищожи душата, която принадлежи на кого? На Христос! Първата църква не се страхуваше от смъртта. Вижте първите християни. Те нямаха дворци, нямаха власт, нямаха армии, нямаха пари. Но имаха нещо, което Римската империя не можеше да им даде. Надеждата отвъд гроба. Апостол Павел казва, защото за мен е животът Христос, а смъртта придобивка. Първа глава на Филипяни 21 стих. Кой човек говори така? Само човек, който е разбрал, че смъртта не е окончателният господар. Павел казва, ако живея за Христос, ако умра, печеля. Това не е отчаяние, това е победа, защото вярващият не казва, аз ще изчезна. Вярващият казва, аз принадлежа на Исус. А когато принадлежиш на Исус, ти си във вечен живот. Спасение на душата си. Халелуя. Какво се случва човек, когато умира в Христос? Исус казва, в дома на отца ми има много обиталища. 14 глава на Йоанна 2 стих. И още ще дойда, пак ще ви взема при себе си, за да бъдете вие, където аз съм. За да те бъде вие, където аз съм. Амин. 14 глава на Йоанна 3 стих. Това е надежда на християнина. Не просто ще живее дълго, а ще бъда с Христос. Павел казва, имам желание да се освободя и да бъда с Христа, което е много по-добро. В 1 Филипяни 23. Исус казва на разбойника на кръста, днес ще бъде с мен в рая. 23 глава на Лука 43 стих.
Забележете, не просто ще бъдеш в рая, ще бъдеш с мене в рая. Власт, сила, надмощие, правомощие. Небето е небето, защото Исус е там. Има друга смърт, смъртта на стария човек. Тук е важно да разберем нещо. Библията не говори само за физическа смърт. Има хора, чието тяло е живо, но старият човек трябва да умре. Старият наш човек е разпнат с него. 6 глава на Римляни 6 стих. Исус казва: ако някой иска да върви след мене, нека се отрече от себе си, нека носи кръста си всеки ден и нека ме следва. 9 глава на Лука 23 стих. Понякога трябва да умре гордостта, да умре омразата, да умре непростителността, да умре стария начин на живот, да умре грехът, защото понякога трябва да умре стария човек, за да живее новия човек в Христос, за да получи вечния живот и новия живот. Амин. Ако някой е Христос, той е ново създание, старото премина и ето всичко стана ново. 2 Коринтияни 5:17. Един силен пример: Савел умря, за да се роди Павел. Дета глава виждаме Савел. Той преследва църквата, той мрази християните. Той мисли, че служи на Бога, но всъщност е против Христос. Тогава среща Исус: Савле, Савле, защо ми гониш? Дета глава Деяния 4 стих. След тази среща Савел вече не е същия стария Савел. Умря и се ражда нов човек, Павел, апостол Павел. Понякога нашия проблем е, че не искаме Исус да промени живота ни, но искаме старото ни да умре и да се роди новото в нас. Искаме нов живот, да поддържам старите навици. Няма как да стане. Нова промяна, нови навици, нов човек, ново начало. Бял чашав на чисто. Искаме свобода, но държим веригите. Искаме благословение, но нямаме покаяние. Исус казва: умри за старото, за да живееш в новото. Лозата и зърното пълят на плода минава през смъртта. Исус казва: ако житото зърно паднало в земята не умре, остава си само, но ако умре, принася много плод. 12 глава на Йоан 24 стих. Зърното трябва да падне, за да бъде покрито. Да, изглежда, че е изчезнало, но всъщност там започва нов живот. Никой може да мисли: Бог ме е забравил, всичко в живота ми се разпада, нищо не се случва, но може би Бог работи скрито за нашата победа, за нашата промяна, за нашия вечен живот. Семето, защото семето не се вижда, но расте. Сълзите не са напразни, молитвите не са напразни. Периодът на тъмнината не означава, че Бог ти е оставил. Ако и ходя в долината на смъртна сянка, няма да се оплаша от зло, защото ти си с мене. 23 псалом. Идва денят на възкресението. Библията не е завършена с гроб. Библията извършва победа. Исус казва: идва часът, когато всички, които са в гробовете, ще чуят псалма и гласа му и ще излязат. Йоан 5 глава 28-29 стих. И апостол Павел казва: мъртви ще възкръснат, нетленни ще се изменим. В 1 Коринтияни 15:52. И тогава това нетленно трябва да се облече в нетление, и това смъртно се облече в безсмъртие. 15 глава на 1 Коринтияни 53 стих. Това тяло, което се уморява, ще бъде преобразено. Това тяло, което боледува, ще бъде преобразено, изцелено, съвършено. Това тяло, което остарява, ще бъде преобразено, подменено с ново. Защото Христос е победил смъртта. Алелуя! Ново небе и нова земя. 21 глава на Откровение 4 стих. И ще изтрия всяка сълза от очите ми, смърт няма да има вече, нито ще има скръб, нито плач, нито болка. Това е Божието обещание. Няма повече ковчези, няма повече гробища, няма повече последни сбогувания. Няма повече. Това ще бъде последният път. Няма повече смърт, защото последният враг, смъртта, ще бъде унищожен. Заключение: къде стоиш ти сега? Сега въпросът не е само какво ще стане, когато умра. По-важният въпрос е: къде стоя аз днес спрямо Исус Христос? Защото Исус казва: който вярва в Сина, има вечен живот. 3 глава на Йоан 36 стих. Не на ще има, някога има.
Вечният живот започва сега, когато човек повярва в Христос. Той преминава от смърт към живот, от тъмнина към светлина, от робство към свобода, от страх към надежда, от осъждение към оправдание, от стария човек към ново начало и създание. Христос за вечен живот. Ние знаем, че сме преминали от смъртта към живот, защото обичаме братята. 1 Йоан 3,14. Скъпи приятели, смъртта може да почука на земната врата, но ако Христос живее във вас, тя не може да затвори вечната врата. Може да отнеме тялото, но не може да отнеме обещанието. Може да спре земния път, но не може да спре Божия план. Може да свори очите на Исус, но ще го отвори отново. Исус ще го направи. Защото днес нека покажем с апостол Павел, защото за мен е животът е в Христос, смъртта придобивка. Филипяни на 21. Когато пътят изглежда безсилски, изпадане трудности, Божия път през невъзможно. И застанете, вижте избавлението Господне, който ще живее си за вас. 16 глава на Изход 13 стих. Основната истина, когато човек вижда безходица, Бог вижда възможността да покаже своята сила. Когато се озове между не мога и няма изход, брати и сестри, има моменти, когато човек се моли, но проблемът изглежда още по-голям. Има моменти, когато гледаме напред море, погледаме назад враг, поглеждаме отстрани, няма път. Понякога това е болка в семейство, финансов натиск, болест, духовна борба, предателство, затворена врата, години на молитва без видим отговор. Ситуацията, в която човек казва: Господи, на къде да вървя? Но Божието Слово ни показва нещо важно. Изпитанието не означава, че Бог те е изоставил. Понякога именно там, където човек няма път, Бог започва да създава път. Не какъвто да е път. Към вечния живот. Пътя. Амин. Първото изпитание, когато се виждаш пред Червено море. Изход 14:10-14. Израелтяните знаеха, откъде Бог не ги освободи. Бог ги освободи, но след освобождението дойде изпитание. Пред тях Червено море, за тях армията на Фараона. Те казаха на Моисей: понеже нямаше ли гроба в Египет, ни доведе да умре в пустинята. Страхът ги накара да забравят чудесата, знаете ли. Но Бог им припомни. Йосиф беше изваден от ямата, но отиде в робство. За Божията слава, за да се прослави Божието име. Не се връщате към Египет само защото пред теб има море. Понякога трудностите ни карат да идеализираме миналото. Човек да казва: преди беше по-добре. Не се бравите, Египет може да е познат, но твоето предназначение Бог го е предвидил. Апостол Павел се молеше 3 пъти да бъде премахната неговия трън, но Бог премахна веднага проблема. Достатъчно ли ти е моята благодат, му каза Господ. Понякога не премахва веднага болите, но дава благодат да преминеш през нея. Ние казваме: Господи, премахни проблема, а Бог понякога казва: аз ще дам сила да го премахнеш ти. Молете се. Бог казва: аз ще направя път. Някой казва: имам само малко. Бог казва: дай ми го. Някой казва: не разбирам. Бог казва: довери ми се. Някой казва: нямам повече сили. Бог казва: моята благодат ти е достатъчна. Някой казва: всичко е свършило. Бог казва: аз съм Богът на възкресението. Аз казвам дали е свършило или не. Не бойте се, защото аз съм с тебе. Не се страхувай, защото аз съм твой Бог. Аз ще те открепя, аз ще ти помогна, аз ще те поддържа с праведната си десница. 41 глава на Исаия, 10 стих. Ако днес преминаваш през изпитание, не се отказвай. Ако си пред море, Бог може да направи път. Ако си в пустиня, Бог може да доведе вода. Ако си в буря, Исус е в лодката. Ако си на долина, Бог ще още е с теб. Ако всичко изглежда мъртво, Бог е с теб и ще те възкреси. Защото Бог казва: няма път
Бог, защото когато човек казва, извинявайте, няма път, Бог казва, аз съм пътят, истината и живота. 16 глава, 16 стих. Така че не дейте се страхува от смърт, защото смъртта е победена. Бъдете Христос и в сърцата ви да бъде Христос, за да имате вечен живот. Амин.